съм с певческа група Млади златаровци и хор на златаровските момчета. Сформирахме го тази година в Златаровската гимназия и ги доведох, за да се учим от най-добрите. Хареса ми на децата също, на моите ученици. Невероятно преживяване беше за всички ни, за възрастни и за деца. Радвам се, че бяхте в нашия град. Чувстваме се избрани. Най-много ми хареса накрая как танцуваха докато пееха. Да разкажа колко беше хубаво и как накрая всички бяха заедно. Пожелавам отново да дойдат в България и в Ботевград, за да ги гледам отново. Концертът беше много хубав. Най-хубавото, което е това, че хоровете излязоха извън София, дойдоха при нас хората в малките градове, което е най-хубавото, предполагам. Хареса ми изцяло хоровото пеене е моя така усещане вътрешно за нещо хубаво, нещо приятно. Швейцарските гости много впечатлена, всякаква музика. Браво! Повече бъдещи успехи, повече хорове, повече чуждестранни гости. Живи и здрави да бъдат момчетата, да се развиват. Oh